Общия размер на инвестицията е 39 000 лева, от които 27 000 се осигуряват от американска компания и 12 000 лева от общината. С дарението е извършен цялостен ремонт на помещението, топла кухня и прилежащия коридор. Виждате вече какви хубави условия се създадоха. Значи, преди нямахме никаква кухненска аспирация. Прави се по-голяма организация на место, тъй като сме малко хора, 8 човека сме. Представители на американската компания Дарител посетиха обновената детска млечна кухня в Добрич. Ние се грижим за Добрич. Тук е нашето място, искаме хората около нас да се чувстват добре. Много елементарна, простичка логика. Тези хора, всеки от тях отделя по 1, 2, 5, 100 долара от ежемесечния си доход, за да захранва въпросната фондация. И когато си правят годишното си там събрание в септември, България, Добрич е на едни огромни екрани в залата на Юта Джаз, баскетболния отбор в Солт Лейк Сити. С тази инвестиция се подобри изцяло работната среда и се даде възможност на служителите да работят в комфортни условия. Детската млечна кухня приготвя и предоставя здравословна и разнообразна храна за деца на възраст от 10 месеца до 3 години. И сме много доволни от кухнята за в момента. Доволна съм, но отскоро така ми се налага да взимам кухня и за втори път взимам кухня, но доволна съм от храната. От услугата се възползват около 400 мълчугани. Подарете си миг спокойствие или пък щуро настроение в стилна обстановка, изискано и от и вещ кулинарен екип. Мястото за вашето плажно парти, сватбена церемония или рожден ден е изцяло реновираният комплекс Стария дъб в курортен комплекс Сълбена. Стария дъб – емблематично място на брега на морето. За резервация и телефон 0896 72 39 12.